Здравейте, господин Ставрев. Драго ми е да ви видя. Здравейте. Доста хора в града ви познават, но ще ви помоля да се представите за останалите. Казвам се Николай Христов Ставрев. Роден съм през 1970 година на 1 януари и съм зодия Козирог. Изключително упорит човек и последователен. Израснал съм в квартал Куба, там където съм и роден, така наречения остров Куба, един уникален зелен квартал с най-много липи в целия град. Спомняте ли си как изглеждаше в онези години? Беше едно райско кътче с много зелени площи. Имаше много малко автомобили пред блоковете. Имаше страшно много деца. Събирахме се на тумби по 50 деца и играехме на най-интересни игри, като на фунийки, гоненица, карахме колела и много други неща. Разкажете ни повече за вашия професионален път. Имам над 32 години трудов стаж. На 53 години съм и имам над 32 години трудов стаж. Докато учих задочно в УНСС, съм работил на 2 места. Едно от местата беше мебелен завод Никола Терзиев. И през 1992 година ние произвеждахме мебели от масивна дървесина на ишлеме за Икея. Още през 1992 година. Беше нещо страхотно, наистина. А от 1996 година, април месец, започнах работа в мултинационална компания, до която доскоро работих почти 26 години, от които 22 години работих като мениджър, управлявайки търговски екипи в различни региони на Централна и Южна България. А бихте ли казали няколко думи за семейството си? Имам прекрасна съпруга и една уникална дъщеря, така че аз изключително много се гордея с моето семейство. Погледнато до тук всичко ви е наред. Защо решихте да се кандидатирате за кмет на Хасково? Това е един много интересен въпрос. Защо реших да се кандидатирам? В ежедневието си, обикаляйки през най-различни общини и градове, като Пловдив, Стара Загора, Сливен и Ямбол, виждах как градовете се развиват в другите общини, а прибирайки се в Хасково, виждах как ние просто в последните 10 години ние не мърдаме в никакво отношение. Говорим преди всичко в икономическо отношение, по отношение на инфраструктура, по отношение на инвестиции и така нататък. Така че реших да взема нещата в свои ръце и да дам своя принос за развитието на община Хасково на база на дългогодишния опит, който имам в международния сектор и международната компания, в която съм работил. Според вас, кои са трите най-належащи проблеми на община Хасково? Трите най-належащи, така ги нареждам. Първо е ВиК. Инфраструктурата или така наречения воден цикъл. Второто нещо е инфраструктурата на града, тъй като тя е от първостепенно значение до толкова, че тя е определяща за безопасността на гражданите на град Хасково. И третото важно нещо е липсата на инвестиции и липсата на работа по усвояване на евросредства, по европейски програми за развитието на общината. До момента ние сме на последно място по този показател. Другото нещо, което е образованието, давам пример, средно в страната около 30% от хората са с висше образование. Единствено в община Хасково ние сме с 17% хора висшисти, което означава едно много важно нещо. Или хората, които са с висше образование, бягат от града, а ние искаме да задържим тези хора, защото това са квалифицирани хора,
хора образовани, които могат да помогнат за бъдещето на тази община. Какъв кмет бихте искали да видят жителите на община Хасково във ваше лице? Жителите на град Хасково, специално моето виждане е да видят един наистина работещ кмет за тяхното благо, за развитието на общината, за образованието на техните деца и като цяло един кмет, който да носи отговорност и да развива общината напред, да я направи една модерна община с бъдеще за млади хора и развитие на бизнеса, както и привличане на много инвестиции и изграждане на една модерна инфраструктура. Това е, което виждам. Преди всичко един кмет, който да работи с грижа за хората от общината. Как бихте ги поканили? Защо да гласуват за вас? Как би ги поканил? Това, което мога да кажа е, че Хасково има нужда от хора с опит, с визия за бъдещето и аз съм един от тях. Ще помоля всеки, който иска този град да се развива, да гласува за мен с номер 69. Купуването и продаването на гласове е престъпление.